Този човек лъжи тама, ще излъжи и сигурно много от нашите ще излъжи тама по София и по други градове, ще се подлъжат от него. Аз 2 минути говорих с този човек и разбрах, че този човек той няма си нахал хабер от това нещо. Той не знае къде тръгва. Той просто една пионка е едно средство за да допринесе към партията на този смешник за тебе Кирил Петков. Той е просто един... Тези деца, които загиват от наркотици, да ги обхванеме сега. Знаете ли, че оня ден, когато бях в Бургас, бях с един от най-богатите хора в България, милиардер, той е милиардер е. Общински съветник Бенчо Бенчо. Знаете, че хванаха го там тогава, нали, в Турция с възраст. Аз съм виждал във факултета приятели на 6-7 години дете. Аз съм виждал как 6-7 години 7 дават му наркотици, отива и ги носи еди къде си. 6-7 годишно дете, представяте ли си? Аз съм виждал с очите си. На улицата. Плачат, мръзнат. Видяхте ли там всичко това? Ето това момченце Маринчо сега тръгва. Ще става депутат. Девла, Господи, пажи Боже! И работи ето за този и за кмета на София. Тук се подкрепим Марин. Нашия Маринчо. Да. Ние сме с него. Благодаря ти от сърце, приятел. Ние сме с него. Браво, благодаря. Близко сме до него. Вие сте тут човек. Да, ще говориме, няма проблеми. Живи здрави, ще седнем на среща. Добре, благодаря. Чао. Ние сме родени на тази глава, 55 години жена съм, баща ми на 80 години. Но София ще бутат и в Велинград ще бутат и в Стара Загора. Сега, какво може да се направи? Може да ги спреме, но знаете ли как може да ги спреме? Когато ние се обединиме. Оня ден 15 човека не можаха да се съберат. И за какво говориме? Къде са тези от Филиповци, от факултета? Утре ще бутат целия Филиповци, бе. Утре ще бутат целия квартал там. Нищо няма да остане. Те вече някои от тия тарикати, те вече са се изнесли. Приятели, искам да ви кажа едно нещо. Преди време, когато преди 7-8 години са бутнали, преди да бутнат къщите на захарна фабрика, нашата организация тогава, заедно с Съюза на архитекти в България, и тогава госпожа Фандъкова като кмет, ние седнахме тогава и обсъдихме как трябва, нали, по най-бързия начин да се реши въпроса с тези, които трябваше да се бутнат тези къщи. И ние тогава намерихме решение. Тези хора бяха настанени в жилища всичките и в тези центрове, там за настаняване, където ги настанихме. И мисля, че и сега по този начин може да се направи същото. Ние имаме почти всички жилища, които са свободни в цялата страна. И тези жилища могат да се дават на тези хора, стига да се вземе решение, нали, на много високо в държавата. Така че, приятели, аз там, където съм поел ангажимента на тези 17-18 семейства, които са наши членове, ние ще ги настаним и ние ще направим това, което трябва. Но за другите, тези, които са гласували за това момченце, защото това момче, такива лидери като този, където продадоха нашите роми, тези хора трябва да се сложат на място, защото този човек сега излиза и казва, че защо сега не може да помага
на този наш етнос. Нали, те са били в... Нали, той накара тези всички наши роми да гласуват за Кирил Петков. Приятели, знам едно нещо, защото Бог ще сложи скоро време всички на място. Благодаря ви. Предишните избори, голяма част от ромите, от църквите са гласували за ВМРО. Тогава се оказа, че църквите, ромските пастори, бяха събрани в НДК. Те мислят, че има някъде около 400-500 и повече църкви ромски. Това е електората, където се използва навсякъде. Ти в момента ми казваш, че пасторите се ползват и по време на избори. Ама те се ползват. Тези секции, които са в нашите ромски махали, където подкрепиха ВМРО, там на Валери Симеонов, а сега вече и там на Промяна и на тези Възраждане. Ние ги изкарахме, ние ги дадохме на главния прокурор. А може ли да се докаже, защото това спекулации според мен? Значи не е спекулация, защото ние изкарахме... Във вашите махали резултатите на тези избори какво показаха? Показаха, че голяма част там в квартала са гласували сегашните избори за Възраждане, за Промяна и за този там на генерала, където на генерал Янев. Ако дадат много пари, ще гласуваме и кой не ще гласува. Знаете ли за какво гласуваме? За кмет? Гласуваме за президента. Не е за кмет. Не знам. За хубаво. За кой да се гласуваме? Вие знаете за кой. А според теб самите пастори взимат ли пара за това? С куфари са дадени пари, аз го казах и на главния прокурор. Аз като председател на Националния съвет на ромите... Ще докараме от цялата страна ромите, ще ги докараме, ще направим нещо много голямо, защото ние, както виждаме, те искат да изселят ромите от града. Така е, вярно. Да не останат роми тук, да останат само българи. Няма да допускаме това нещо. Сестра, да ти каже ли какво направиха в Бургас, сестра? Буднаха ги в Бургас и са ги сели в гората. Ето, това искат и с вас да го направят. Няма да стане. Няма да стане, сестра. Да, и па животни, да. Ние животни ли сме? Я виж какви прекрасни деца. Чак, ела бе, сестра, ела. Я ги виж какви деца. Е това. Няма да стане. Ела бе, сестра, ела насам. Ела бе, кажи, ела. Ела бе, сестра, ела, кажи, ела. Не се притеснявай. Тук ще те види цяла България, ще те види. Ела насам. Кажи сега, ние... Добре бе, сестра, ние какви сме ние, ромите? Животни, втора категория. Така че, приятели, няма да успеят да ни будат къщите, защото Бог няма да позволи. Затова ти адмирации, Петко, за помощ. Ама трябва да бъдеш там. А не да ми се криеш. Така че моя брат тук, знам, че... Стига му папа. Къде се спие? Чакай да кажа нещо. Стига бе. Така, ето, виждате тук икони. Ето, кажи нещо сега за тези... Виж сега, виж. Кажи, чакай малко, кажи. Сега, вижте сега. Това са... Александър Методиев бат Сари, виждаш ли? Ето, виждате ли? Това е меча. Ето, това е, приятел, виждате ли? От Хана Спарух. Ето, а този? Този от Инджи Хан. Ето, виждате ли? Ето, това е, приятели, така че ние имаме мечо, имаме всичко, така че да не си играят с нашия, така че... Да. Могат да дойдат и да ги подариме. Ще докараме от цялата страна ромите, ще ги докараме, ще направим нещо много голямо, защото ние, както виждаме, те искат да изселят ромите от града. Така е, вярно. Да не останат роми тук, да останат само българи. Няма да допускаме това нещо. Сестра, да ти каже ли какво направиха в Бургас, сестра? Буднаха ги в Бургас и са ги сели в гората. Ето, това искат и с вас да го направят. Няма да стане. Няма да стане, сестра. Да, и па животни, да. Ние животни ли сме? Я виж какви прекрасни деца. Чак, ела бе, сестра, ела. Я ги виж какви деца. Е това.
Няма да стане. Ела бе се трябва насам. Ела бе, кажи ела, ела. Ела бе се трябва, кажи ела. Ела, не се притеснявай. Тук ще те види цяла България, ще те види. Ела насам. Кажи сега, ние, добре бе сестра, ние какви сме ние, ромите? Животни, втора категория.